Здравейте! Аз съм Стоян Димитров, сега ще ви запозная с идеята на отбор AgroFuture. Както знаем, в бизнеса времето е пари. Това е особено вярно за земеделските производители. На тях им отнема изключително много време да обследват своите полета, да намерят проблемите в тях и съответно да ги решат. Това е с цел създаване на едни здрави насъждения, от които ще се изкара добра реколта. Това, което предлагаме ние с нашите колеги от отбор AgroFuture, е обследване на полетата с селскостопански дрон, като по този начин намаляме многократно времето за обследване. Дрона лети над вашето поле, прави снимки и на база дадени индекси намира много бързо къде са проблемните зони в полето. Тоест, по този начин ние ви спестяваме време. След като намерим проблемните зони, ние с нашия екип от агрономи можем да ви кажем дали има нужда да се пръска или не, дали има нужда да се подхранят културите или не, т.е. можем да оптимизираме вашите разходи, като ги намалим и намалим химизацията също така и изкарате една по-чиста продукция. Други функции на дрона са, например, измерване на дадени разстояния, като с тази функция можем много точно до сантиметър да разчертаем вашите полета и да имате друг поглед над вашето стопанство от въздуха. Също така можем да снимаме и угари, като това са полета без култури върху тях и може много лесно да дадем оценка за минералния състав на веществата в почвата. Тоест, след като знаем състава на почвата, ние можем да изготвим едно научно обосновано торение, с което да намалим до някъде разходите ви за подхранване. Така премахваме излишното торение, премахваме излишната химия и оптимизираме вашия бизнес. Благодаря.